хора, аз съм Никибот и днес ще играя Minecraft Ironie. За разнообразие съм си сложил Texture Pack. В принцип аз не играя с Texture Pack и Raining Map съм си сложил. Сега се извинявам, че съм се скинал на знака, просто в един сервер базиках едни хора. И тогава забравих да го сменя. И познайте, не знам коя серия сме. Колко чудо в този не знам коя серия сме. И искам само да ви кажа, че ще почвам да снимам с различни хора. Някой, ако иска да снимаме заедно, да пише на Skype Николай долу на bmh.bg. Ще го имам в описанието. И ще снимам също и с мои приятели. Ами това беше. Сега този епизод ще ходя да кокам. Перла. Добре, първо си направя нова кана си бомбе. Добре. И аз съм готов. Аз бях правил един епизод с мой приятел, но той се играваше като за световно и реших да не го качвам. Просто защото аз се оплаших от какво може да е способен мой приятел. Да спра да говори, че ще повдига скандал. И моят приятел, ако гледа това, да знае, че ме плаши. И сега беше момента да ви напомня, защото бях забравил. Ако ви харесва да игра с Texture Pack и смутове, ми пишете и ще остана с тях. Ако не ви харесва, ще ги махна. Ох, защо бе? Защо се на мен? Не знам, че ще спрях да говоря, просто няма за какво. Ако се чудите защо съм 6 лева, защото умрях повече от 50 пъти. Тръгнах да се бия срещу едно зомби, мислех, че ще го убия. Изядох си картофите и кюфтето и гледам убиване. И много тук този апдейт, дето направиха скелетите, да могат да стрелят от 16 блока и да взимат по 2 сърца. Просто направиха и по-силни от нас диамантен меч. Мразя гравел. Могата да не го вкопам? Не да е, защо? Чекай да се сложи един ток за всеки случай. Скоро ще почнем да снимам и моля ви, напишете в коментарите или ми изпратете лично съобщение, както изберете, дали искате да снимам други игри от Minecraft, защото според аз мислех да качвам на други игри геймплей, но направя геймплей на други игри, но не знам дали на вас ще ви хареса и вау. Добре, за първи път с този Texture Pack намирам кол. Не, с този Texture Pack, ако някой не чу. Защото аз го сложих до тебе и сега почнем да снимам директно. Готина според мен, не според вас, може да е тъпо, всеки си има мнение. Според мен го бива. Бе, леко. Тук имам нещо. И
и ще направя кофа накрая. Добре, сега ако ми лаги хора, просто тех, че пак е виновен. С него повече лагва. Но на кефи. Добре, за тук може да го направя нещо готино. Гледай, добре. Добре, скоро като събера материали и убия няколко крави, ще справим чейнтинг тейбъл и мисля, че тук е добро място. Е така. Тук това и тези книги тук страни. Да, добро място, няма махам главата. Опа. Добре, проблем. Очуден съм, че не се развиках за първи път. Арбе, смолец. Не, вода. Аре, бронята ми е освен каската. Яш. Доста гравел. Мога, не благодаря. Ай, за какво тръгна с една кирка? Просто тръгнах с две, ама. Добре, накрая си смена тая ярко, защото нищо не виждам. Камо ли вие да виждате нещо? Моля те, 8 левел, давай! Добре, де. Как? Как по-добре? Добре, тук какво? Това голд ли е? Добре. Да спрем водата. Хайде. Спряхме. Спряхме там. Да сложим торч. И готово. Ай! Добре, давай! Иде! Не. Не сме ли пробе? Добре, извинявам се, ако сте чули това, просто някакъв мина с камиони и чу. Тук влиза ракетата. Двете ми кепки са на малко. Добре, хора, ще си правим голдена плита. Скоро, ако се бъде достатъчно за блокове. Няма ти се не се чупи, моля те! Добре, взема резервната кирка. Ще се чупи, искам се пазя. Добре, ще се върна, като